Здравейте, приятели! Вие сте в частта на пиянството и любовта по TV 2, 3, 4 и така до 100. Аз съм Наталия Валентинкова. Намирам се на едно необичайно място – Нова Загора. Вижте само къщите и улиците. С моята каручка днес пътуваме, за да предадем нашето послание. С мен и моята водачка. Зарезанка Маргарита. Представена. С вас. Човекът, чието писмо беше толкова уникално и за това ние го избрахме. Здравей! Защо решихте да ни пишете? За този така добър празник да изненадам своята любима. Да, интересно. Вярно ли, че обичате да се похапвате? Ами разбира се, като всеки друг българин. Знаете ли аз откъде разбрах това? Ами, може би не. Ще ви кажа, скъпи зрители, че писмото на вас е уникално. Беше пълно с 1895 грешки и особено силно ни очарова факта, че в 7-буквеното име на своята любима Михаела той допуска 8 грешки. Кажете ми, как става това? Ами от притеснение, когато човек е много влюбен, нормално е. Леко с нервичките нещо май не сте добре. Ами да, валерианчета има за тази цел, нали знаете как е? Ами, не действат вече. Така ли? Значи са в големи дози, явно. Така стоят нещата при вас. Какво искате да постигнем? Как искате да изненадаме вашата любима Михаела? Ами, да кажете това послание. От кога се познавате? Доста време. Какво разбирате по доста? Аз под 1000 и не знам колко си грешки също разбирам доста. Ами, 2 години. Това е доста време. Интересно. Нещо по-забавно през тези 2 години случвало ли се? Или нямате спомени, вие обичате само да хапвате? Ами, да. А тя готви ли ви? Разбира се. Какво обичате най-много да ви готви? Ами, мене всичко ме е любимо. Добре, ще предадем посланието на вашата любима. Бъдете готов да запишем това, което искате. По моя, по случай втората ми годишнина, реших да те изненадам с това послание. Затова моля те заповядай на 14-ти студиото на Моя от любов. Се далеч в покрайнините на града. Моята зарезанка Маргарита толкова се запътя, че горката вече сили не й остана. Оставих я да ви кажа къде. Фешън. Фешънското място на града. Ама на ушенца ще ви прошепна, че това място, доколкото разбрах, било само за фешън. Как ме виждате мен, Наталия Валентинкова и моята зарезанка Маргарита за фешън? Не, ние не се вписваме в този списък, така че продължаваме смело напред по улицата за домът на Михаела. Момичето, на което днес трябва да предадем нашето послание. И още нещо имам да ви кажа. Той е град, нещо не ми се нрави. Не, много миризма, много нещо. С това съм се села аз едно ветрилце тук. Взема да се поразходя, че нещо... Тая миризма че не ми върви. Останете с нас. Хайде, бързо, с мен. Вече съм тук, пред дома на нашата любима. Хайде да изненадаме заедно. Идвате ли? Тези тъмни блокови, тая Нова Загора, нещо май остаряло. Вече сме пред дома на нашата героиня. Остава ни само да я позвоним. Очакваме сме да ни отворим. Предадем нашето послание. Здравейте! Какво? Вие сте Михаела, така ли? Да? Здравейте, Михаела, аз съм Наталия Валентинкова и искам да ви кажа, че сте героиня море от любов. Сега се ми на предаването ме! Аз съм ваша голяма фейка! Господи, не мога да повярвам! Какво се случи? Господи, страхотно сте! Вие... Да! Да ви кажа, че в писмото
вашия любим пишеше, че много хъркате вече. Само го притеснявате и аз ще ви кажа да си направите една маска сини билки и хъркането ще спре. Добре, съгласна съм. А сега искате ли вече да вашето послание? Да. Ама и много фешън прическа имате. Аз не съм очаквала вие да дойдете и не съм подготвена. Какво, слагаш там ръкиката, мезенцето набързо и не знаеш, ще да говорим. Всичко ще е добре. Ма и за Резанка и тя, моята приятелка, и с нея ще те запознае. За Резанка Маргарита, че всяка седмица ни гледаш, сигурно я знаеш. Знам я, разбира се. Тя е моя идолка. Вие сте страхотни, вашето предаване е уникално. Какви щипки. Точно сега да ходя на простора да А какво ще стирам дрехите. Дрехите? Да. Васка, много го оперете нещо. Как сега ние? Добре, ами тогава предлагам да отидем и да чуете какво иска да ви каже. Да, добре, може ли да се поправя или не? Ами, не знам. Аз пък бих сложила още някои билчици отгоре. Не мога просто така да се подготвя за камерата. Добре. Намирам се в дома на нашата героиня, която беше така любезна да ни покани. Тук е очарователна Михайла. Здравейте. Ето вече я виждате в друга светлина, забележете чистотата на кожата й. Тя е удивителна. Трябва да ви кажа, че първо да ви попитам. Имате ли идея кой ни изпраща? Също имам много идеи. Не съм сигурна точно кой ме направи тази изненада. Някакви все пак предположения? Всъщност нямам. След малко ще разберете. Само искам да ви кажа, че писмото, което получихме от въпросния човек, който ни изпраща, беше уникално. И знаете ли защо го избрахме? Защо? Защото във вашето име, което е 7 буквено, той допусна 8 грешки. Значи, много добре ви познава. Сигурно. Сигурно е така, ами аз не знам. И аз ви казах за хъркането, дето беше го писал. Викам си на къла, тая женица милата да взема да й дам аз от моите рецепти, че кой знае горкият човек или аз. Всъщност не знам, момче ли, момиче ли. Вечер го притеснявате нищо. Може така да е. Всъщност има да има един човек в живота ми. Споделете. С него сме от много време. 2 години станаха. Живота ни течеше гладко в началото, всичко вървеше идеално. Докато един момент сякаш нещата малко спряха да вървят. И имам чувството, че това е което вие ми казвате. За хъркането. Да. Дали е възможно да мислим за това? Това да е причината. Ами, аз мисля, че това е... Но ще се договорим. Вие замеделието, дето бяхте се разкръщи. След записи. За снимките няма проблем, ракийка ще има. Добре. И сиренци, и ракийка, и мезе, и супичка съм ви подготвила. Добре. Ама сега, нали да. Добре, после ще поговорим. Сега идва ред на посланието. Дълго очаквам. Гледаме. Любима, по случай втората ни годишнина искам да те изненадам с това послание, като желая на 14 да дойдеш в студиото на Море от любов. Да, това е човек. Познавате ли този човек? Познавам го. Това е човека, за който споменах преди малко. Наистина, 2 години бяхме заедно. И още продължаваме, но как ще споделих. Той ви кани. Не знам. Не знам дали ще мога да отида. Някакъв проблем ли? Има и други живота. Искате да кажете, че той не е единствения. Не са много. Много са. Да. Ами... Не знам. Вие сте моногамна? Или полигамна? Да, разбирам. Добре, аз съм Ще длъжна. помисля. Да. Искам да ми обещаете, че поне ще си помислите. Да, разбира се, ще помисля. Дължам това. Той не ви казвам. Много хубави думи така казва за вас. Обещайте му, че ще си помислите. Обещавам. Аз искам да ви кажа. Ще си остане. Ама славата е голяма. Дейте пропускате. Ще видим. Добре. Помисля. Ами, беше ми приятно, че бях гост
във вашия прекрасен дом. Разбира се, аз се радвам, че До нови срещи, ще ви чакам в студиото на море от любов.